Продължаваме да сме свидетели на налагане силово на определени решения, които в това число представляват посегателство върху демократичната система на Република България. Изборния кодекс в извратения вариант, в който мина през Комисията на Народното събрание правната, е достатъчно ясен показател. Ние отказваме да участваме в такава формация и оценяваме негативните тенденции в развитието на институциите, на политическия диалог на страната и обществото като цяло. На базата на тази оценка Националният съвет на партията взе единодушно решение да предложи на предстоящия в неделя конгрес да преустановим партньорството си за подкрепа на правителството и да изтеглим нашите представители от изпълнителната власт.